Damian Production. Od Kristijak za sida mu Pepi patrona I kraljica Dajana. Ето казвам без сина си Пепи патрона и принцеса Даяна не мога да живея. Майната му на парите те убиват ни мечтите. Изгубил си живота по горите. Помагаше на много хора, ама днес вече ще спира кранчето. Единствено Пепи, сина ми, дъщеря ми Даяна и жена ми Ради остават. Ще си гледам от сега нататък. Ще си гледам живота и жената. А за децата ми ще си дам живота. Ще си гледам в паничката. Ще си гледам пътя и няма да ми пука за вас. Проблеми. Къде сте бе? Бияци ли сте? Тарикати ли сте? На лайфове се хвалите, а пред Кристияни сина му Пепи се криете. Къде сте бе? Тарикати по село Кристияне. Кай се ме? Бияци до село Пепи. О, Кристияне Пенел, кана си печаве за нашти пераве на лен. Ама като съм сина ми, не се кият от нас за Кристияни Пепи. но вередно амаре права. Ленге ме тегила баба. Кристияни Пепи патрона. Като Пенело Кристияне, щом сме доиджене, нашите пераве рамен сумангера.